Искате ли да разберете как може да живеете спокойно, щастливо, без да мислите за парите? Ако искате, останете с това видео до края. Нова година, ново име на нашия канал. Новото име ще бъде Бизнес и финанси. Частни уроци по бизнес и финанси. Като идеята ми е да променим целевата група. Да не сме насочени към масата от хората, а само към тези, които имат енергия, имат желания, имат цели, имат мечти да живеят достойно. Какво имам предвид? Или средната класа, но средната класа по моите разбиране. Аз разбирам за средна класа семейство, което в годината се умява да отиде 4-5 пъти на почивка, се умява да си изучи децата, както в България, така и в чужбина. Може да има собствено жилище, може да има 2 нови или сравнително нови автомобила за съпругата и за съпруга. Тоест, живот, в който фокуса не е върху разходите. Не всеки ден да гледаме, платихме ли си тока, колко пари ни трябват за горива, колко за храна, какво облекло да си купя, мога ли това, не мога ли това, с какви обувки да ходя. Не е смисъла на това. Смисъла на този канал е да помогнем на хората да живеят по различен начин. И това ще бъде и целевата група. Голяма част от хората в България и в света са доволни с това, което имат. Разбира се, никой не опрекваме, всеки си има своята гледна точка. Или не са доволни, но не са готови да направят нещо допълнително и да излезнат извън рамките си на зоната си на комфорт. Също този видеоканал не е за хора, които искат да станат от топ богатите, да речем 100-200 човека в България. Аз не знам този път, просто не съм го извървял. Но мога да ви кажа това, което знам. И ще се повторя как човек да живее спокойно и щастливо, без да мисли за разходите. По простата причина, че парите ги има и те са в наличност, и как човек да може да вади пари дългосрочно, дори и да няма, да може да си ги подсигури без значение на кризи, на международни ситуации, на каквото и да би било. Така, толкова за целевата група. Като съдържание на видеоканала Бизнес и финанси ще помогнем първо на ще го нареча физически лица, отделни хора, които искат да си останат в текущата работа, да речем, но да бъдат по-успешни и по-добре платени. През някои курсове можем да ги посъветваме за личностно развитие. Човека е толкова голям, колкото са големи мечтите му. Начинът на мислене, т.е. формиране на правилните настройки, правилните убеждения и правилната вяра, защото това е фундамента. Мислите определят живота на човека. Така че можем да поработим личностно с тези хора. С хората, които имат някаква идея, можем да ратифицираме тая идея, да я разгледаме, да я пуснем пред съответните тестове, за да преценим дали е релевантна към пазара. Защото ако моята идея е да убивам дракони и да стана добър в това нещо, а пък аз цял живот не се срещна с дракон, няма смисъл от моята идея. Така че ще разгледаме идеите, ще кажем дали са достатъчно надежни или не и след това ще можем да надграждаме над самата идея, т.е. да направим конструкцията на сделката или на бизнеса. Маркетинга, какъв ще бъде рекламата, уменията да продаваме, уменията, навиците съответно, как да ги изградиме, успешните хора какви навици имат. Всички тези неща можем да ги разглеждаме в този видеоканал, стъпка по стъпка. Малко късно го стартира годината, изморени от предходната, но никога не е късно, както се казва. Дай Боже да сме живи и здрави. Това ще бъде новата тема, това ще бъде и целта на видеоканала. Да живеете по-спокойно, щастливо и финансово обезпечени. Хубав ден!